Отново сме на училищна вълна, този път не с проблем, а с нещо интересно, иновативно. Ще ви го покажем за пръв път тук, защото сме на гости в 51-во училище в столицата. Там е Миглена Георгиева. Меги, нека първо да видим кое точно и какво точно ще замени стария хартиен дневник, дето толкова често го криехме като деца от класната. Не си признавай нарушение. Признах си, късно е вече. Та да видим какво ново. Добро утро! Вече децата няма да могат да откраднат дневника, иначе казано, от учителската стая или да си нанесат оценки, ако това нещо се прави, както ти каза, че сме го правили, когато сме били ученици. Ние сме тук в 51-во училище, за да покажем електронния дневник. Между другото, тук работят с такъв от 2012 година, с един пилотен проект, който ще ни демонстрира Симеон Предов, който всъщност е един от... работи във фирмата, в която тези електронни дневници към този момент са разпространени в няколко училища, а междувременно, докато той ни показва, ние ще направим и интервю с Ива Асенова, помощник директорът на училището. Кажете, госпожо Асенова, първо добро утро, здравейте. Откакто работите с този дневник, учителите по-доволни ли са, по-лесно ли се работи, има ли някакви проблеми, които вече да сте установили? Да, за съжаление до този момент се е използвал както хартиен, така и електронен, което води до недоволство на учителите, защото работата, освен в цялата друга документация, е и в този електронен дневник. Но идеята на нашето училище е благодарение на нашия директор Асен Александров от втория срок на тази учебна година още да заменим хартиения дневник с електронен, ако нашите учители са готови за тази крачка. Това ще го проверим през първия срок. Така, като цяло в държавата се очаква през следващата учебна година електронните дневници изцяло да заменят вече хартиените, нали така? Да, това е записано е в наредбата. Като цяло училищата сами могат да избират дали да бъде хартиен или електронен. Може би ще има по-малки училища, в които няма да изберат електронния дневник, но предполагам, че всички училища в София ще се спрат на електронния и ще заменят хартиения. С какво той е по-удобен за учителите? Първо, няма как да бъде загубен. Това да, няма как да бъде откраднат. Да бъде поправено нещо в него също няма как. Хубавото на тази платформа, която ние използваме от миналата учебна година, Школа.бг, е, че родителя в реално време, благодарение на приложение на телефона си, получава информацията, която учителя вкарва в дневника. Тоест, неговия син, дъщеря закъснял, родителя го разбира на секундата, още когато учебният час е почнал, което всъщност е най-ценното на електронните дневници. Така, ценно е за учителя, за родителя, за ученика е стрес малко. Сигурно. Въпросът е, че може би ще трябва да минат 1-2 години, в които и учениците да свикнат, че родителите имат достъп до всичко на секундата. Но като всяко нещо и това ще отмине този стрес. Така, когато говорим за електронния дневник, ученика сам би ли могъл да проверява какво е записано там? Да, достъп до него имат родителя, учителя, ученика и директора на училището, който може по всяко време да види всеки един учител, ученик и родител какво е правил в електронния дневник. Колко време се пази като архив всъщност написаните оценки в тези електронни дневници? Те след това сканират ли се, оставят ли се някъде? Има възможност, така е направен специално този електронен дневник, че има възможност в края на годината той да бъде и разпечатан хартиено, ако Министерството държи толкова да има и един хартиен вариант. И ще изглежда по абсолютно същия начин, както изглеждат в момента дневниците. Иначе ние по закон трябва да пазим тези дневници 5 години в училище, а съвсем спокойно в електронен вариант може и повече, сигурно си. Сега да попитаме и Симеон Предов, всъщност тези електронни дневници, за които говорим, да ни го покажете и междувременно да ни обяснявате какво виждаме всъщност. Добре, много е просто. Влизаме, да кажем, в 5-ти Б клас. Това, което се вижда, първо са различните деца в класа, както и различните предмети.
натискайки върху една оценка, разбира се, в момента съм в профила на директор. Може да се види оценката, от коя дата е, какъв тип е, дали е контролна клас на устно изпитване. Може да се види и описание на оценката или рецензия, което всъщност минимизира риска родителите да не знаят върху какво е изпитано детето или да не са сигурни защо има 4 вместо 5 или 6. Удобното е, че много бързо се работи с платформата, интуитивна е като дизайн и като начин на работа. Разработвали сме изцяло по препоръки на директори и учители, така че сме се стремяли да покрием всички техни изисквания. Какво представлява досието на един ученик, примерно? Може ли да влезем и да покажем какво е електронното му досие? За момента точно това не може да се покаже, тъй като е в процес на разработка, но най-общо може да се види, сега само момент, ще ви покажа как изглежда един ученик в платформата. Ето, влизаме в този профил на ученик и виждаме негови имена, телефон и имейл, които разбира се са съхранени в платформата. Школа е регистрирано и към Комисия за защита на личните данни, така че всичко се съхранява по правилния начин. Може да се види от кой ученик е, от кой клас е ученика, може да се види какви оценки има по различните предмети, колко отсъствия има, какви отзиви има, ако има някакви такси, които предстои да се заплатят или това е по-скоро за частни училища, не за общински и държавни, но направили сме различни възможности, иначе личното образователно дело покрива още много информация, като оценки от изпити, от национално външно оценяване, от държавни зрелостни изпити и така нататък. Много информация. Колко училища, само за финал да ми кажете, работят с електронния дневник? С школа работят над 200 училища до момента и продължават да растат. Добре, благодаря ви. И последен въпрос, ако ми позволите, наистина финален въпрос към госпожа Асенова. Рецензиите, които се пишат за всеки ученик, биха могли да се видят от родителя в реално време? В реално време, абсолютно в момента, в който оценката е получена. Добре, благодаря ви. Това е от нас. От следващата учебна година, 2018-2019, всички ученици вече ще имат достъп до електронния дневник, а и учителите няма да пишат на хартия. Това е. Благодарим ти, Миглена Георгиева от 51-во училище.